поклоните са се поклони, но не е главното, е правилният начин на живот. Кое? Тук казват, поклоните са се поклони, но най-правилният начин на живот. Но ми естествено. Качваме или там така, що не ще да вари.
много голяма обиколка. Не може, ама трябва да минем оттатък отгоре през Севлияко, през Търново и от тук, което е малко безмислено. Много хубаво пътя. И пак ще идем на Шипка. Те или? Ами... Пак ли учваме там? И че откъде имаш предвид? През Хаймблас ли? Да, направо. През Хаймблас. За Хаймблас, да. Малко, топлото малко го премахна. Завъртял съм го малко по-хладното, защото не ми се кара на полуотворени прозорци.